Тук сега почвам от стълбите за към втория етаж. Качвам се нагоре. Нагоре. Нагоре си качвам. Така. Това е спалнята на брат ми. Може би трябва да светна. Да. Ето голямо легло. Много голяма спалня. Тук е гардероб голям. Това са стълбите за надолу. Ето така. И това е банята, която е с джакузи. Ето го джакузито. Няма светлина, се вижда. И душ кабина. Две мивки. Така, излизам. И продължавам по коридорчето на втория етаж към другите две стаи. Това е втора баня с вана. Не знам къде е светлината. Някъде. Ай, тук. Ето. Баня, тоалетна, мивка и вана. И това са другите стаи, които също още не са обзаведени. Ето е едната. Няма легла, но ще си купат с огледало. Тук има и мени. Снимам. Ехо. И другата стая. Не съм светнал лампите, но то се вижда. Така, сега слизам. И това надолу са стълбите за към долния етаж.